Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя сладка погача за 40 дни на бебе. Ето и необходимите продукти. За тестото 800 г брашно, предварително пресято, 150 мл топло прясно мляко, 3 яйца плюс 1 белтък, 200 г захар, сокът от един портокал, 40 мл слънчогледово олио, 14 г суха мая, 1 чайна лъжичка сол, кората от един портокал, 1 ампула есенция ванилия, 1 ампула есенция ром, за намазване на тестото 70 г разтопено краве масло, за намазване на погачата 1 жълтък, 1 супена лъжица прясно мляко, за поръсване сусам, маково семе, захар. Започваме с приготвянето на рецептата. Към прясното мляко добавяме 1 супена лъжица от захарта, сухата мая, разбъркваме с телена бъркалка да се разтвори захарта и изчакваме 10 минути да се активира маята. 10 минути по-късно към брашното добавяме солта, разбъркваме да се смесят добре. В средата на брашното оформяме кладенче. В кладенчето сипваме портокаловия сок, яйцата, захарта, олиото, портокаловите корички, активираната мая, добавяме есенцията ванилия, добавяме есенцията ром. Започваме постепенно да замесваме, трябва да се получи гладко, меко тесто. Ето, приятели, тестото ни е готово. Ето вижте как изглежда. Еластично, леко лепкаво. Сега оформяме го на топка. Намазваме голяма купа с малко олио, слагаме тестото в купата, намазваме и тестото с малко олио, слагаме капака на купата и оставяме тестото на топло да втасва за 1 час. 1 час по-късно, ето как изглежда тестото, втасало е, премесваме го леко, изваждаме тестото на плота, разделяме тестото на 2 равни части. От всяка половинка оформяме фитил. Разделяме единия фитил на 14 равни части, а другия на 13. Общо трябва да получим 27 равни части. Оформяме 27 еднакви по големина топки. След като оформим топките, започваме да подреждаме. Ще използваме форма с диаметър 28 см с хартия за печене. В средата слагаме една топка, около нея подреждаме 6 топки. Около тях подреждаме 12 топки. И така, първата стъпка от подреждането е готова. Една топка в средата, 6 около нея, около тях 12. Сега продължаваме с следващата стъпка. Поръсваме плота с малко брашно и разточваме 6 от останалите топки. Ето по този начин. Разточваме 6 такива малки блата. Ето вече имаме 6 малки блата. Сега 3 от тях ги намазваме с масло. Отгоре поставяме по един блат. Сега нарязваме блатовите на 4. Взимаме едно парченце, пригъваме на 2. Ето така. Издърпваме леко този край. И поставяме между топките.
от външната страна, които са. По същия начин продължаваме и с останалите. Прегъваме, леко издърпваме и поставяме между топките от външната страна. Вижте как се получи. Между всяка външна топка по едно такова подобно на листенце. Сега продължаваме с вътрешните. Разточваме останалите две топки. Намазваме единия блат с масло. Отгоре поставяме другия. И отново нарязваме, този път на 6 парченца. Повтаряме същата процедура с листенцата, прегъваме и подреждаме между вътрешните топки. Готов съм с подреждането. Сега покриваме погачата с кърпа и я оставяме да втасва на топличко още 1 час. 1 час по-късно, ето как изглежда погачата, добре втасала, изглежда страхотно. Сега е време да я намажем. Към жълтъка добавяме прясното мляко, разбиваме хубаво с вилица, намазваме внимателно погачата с разбития жълтък, поръсваме с захар, поръсваме с сусам, поръсваме с маково семе, печем в предварително загрята фурна на 180 градуса, без вентилатор, в долната част на фурната за около 40 минути. Ето така изглежда нашата питка след 40 минути. Сега изключваме фурната и оставяме питката във фурната на отворена врата. Трябва да изстива постепенно. Приятели, погачата ни е напълно готова. Истина, махнах формата, махнах хартията за печене. Ето вижте как изглежда. Не знам дали се вижда хубаво на камерата, но погачата е много красива. Сега ще ви я покажа как изглежда отдолу. Ето вижте. Много добре изпечена, мекичка. Сега ще я разчупя да видим как изглежда отвътре. Ето вижте, пухкава е на конци. Чудесна е. Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, давайте палец нагоре. Така много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!